Вижте хора, ще му светли ставката и днеска ще му факам рекламата за iPhone 7. Ето го моето шкафче. Какво ли да си... Няма нищо да си... Това е моето шкафче. Той е учител, Ванко го няма, а пък аз снимам. О, нямам си къща. Да, защото си сега започна. Искам да покажеш моята къща. Мале, тук някой го е чупил. И тук е. Без да искам. Наказан ли съм? Не. Да е! Ко си чупил? Чупил си стълбици! За да искам. Господин учител, Да, ще сложа стълби. ако иска. Ама не такива стълби. Такова. Сложих други стълби, сам стълби. Пясъчни стълби. Моята униформа трябва да се кръстя униформа. Къде е? Има ли анвил? Къде е топката? Да бе, брат! Еми шипаните реклами! Ей, сега ти ми пречи. 2 пъти let the game. Трябва да се сложа бронята. Аз съм пич. Сега си стрелям. Дай да лягаме. Ти леги в моята барака. Да е! Господин учител, не може ли аз това? Страхно. От апарат. Бараката е много готина вътре. Снима. Ако искаш и в къщата на Ванко. Той няма да разбера, ако не му кажеш. Виждаш ли ме? Ико! Виж, забранено влизането. Където и да е. Моята къща. Може да се каже. Fuck you! Бъгваш. До него. Само тебе ти. Господин учител, ще ми направиш ли легла? Да. Искаш ли да живееш при мене? Искаш ли аз да съм ти баща? Да. Аз съм ти си митачи, а пък аз съм ти синко. Да го чупи, бе! Защо не мога да вляза? Да. Най-сетне. Оправя ли? Не мога да се оправя с една вратичка. Ето го. Интересно. То какво има? Доктора на Крис. Скутер! Да. Ендер портала на Крис. Първо легни тук. Печката. Що е печата? Ох, не ти се смея ръката. Господине, че... тате. Къде ще ходим днеска? Днеска трябва в училището да направя туалета. Искам винаги да спра тези реклами, защото ще ги еба. Забравих, че... Фак. Тате, ама не псувай. Fuck you! Добре. Каква ли глупост?
Что я пишу? Чисто. Какое има в тези чисто, Виталий? Нищо. Опа. Без да искам чупих. Браво. Бати Чочо. А? Бати Чочо. Той плюс ме гаден маничко. На мен изобщо. Не от тука! Отдолу. Сега отвори. Иначе от тук не мога да изляза. Не. Тате, Просто натискай тук долу. Да. какво има тук? Нищо. Просто съм си... Не ми гледай в устройството. Аз си махам този плющ. Ок. Ти сплит контрол. Сега пък също ми е гадно нещо. Как да изляза? А, тук. Забравя ли? Тате, айде да отидем в училището. Аз не съм в училището. Къде си? До бараката. Аз точно правя при себе. Не в бараката, до бараката. В печилницата? Да. Пекарната. Айде, О! вземи една пръчка и си пе... Да си Виж, без да скачам. Няма. Извинявай. Просто не мога да и бата с реклами. Ай, дай мой сървър. Не! Гледай! Сега ще правим нов сървър. На Survival. Дета ще чупа дърво. Тук съм по-добър сървайвалист. На Creative Добре, стига си управлявал само. Фак! Добре, управляй. Не! Излязох от Майнкрафт. Ужас. Не, фак. Ти си потънал. Падна саплинг от първия път, брат. Аз нямам един саплинг. Аз съм само един. Ама аз имам 9 дърво. Бъгна. Не пикам преди малко дърво. Колко дърво имаш? 11. Браво. Че на мене? Сега на мене. Где го е? Ди. Направи крафтинг. Вземи дървото. Това е моето. Да. Направи крафтинг. Крафтинг. Айде бе, слагай го. Куха глава.
Ня. Какво там? Аю! Що ми влезна, бе? Обърни се! Що ми влезна? Ой! При мен има само такова червено, брат. Да. Колко камък имаш? Ти? 8. Ела са насам, тук ще ни е къщата. Няма, аз няма да живея тук. Що? Не искам да живея в мазна дупка. Колко камък имаш? Ти? Ти? 22. Аз 28. Браво. Няма да живея в тази дупка. Поне ме изчакай. Чакам, те съм прекъсвал. Искаш ли да се бием, да не бягаме от зомбите? Аз никога няма да бягам от зомбито. А тебе? Гледай го. Ха! Така, така и така. Ще трябва ли крафтинга? Да. Гледам така все още с дупката. Дупката ли си? Не. Аз съм имал още едно дърво. Взе ли го? Ок. Ама е моя. Добре, ама аз ще го сега пусна. Я служи го пак. Така че ми бъгва и не знам. Защо направих бутон, бе? Где да знам. Не, бе! Какво направи сега? Без да исках си направих втора дървена. Аз исках такава дървена брадва. Аз направих кирка. Браво. Искаш ли дървена кирка? Не. Хубаво. Не. Не. Къде си? Тръгнах. Аз не, чакай аз. Мале, къде скочих? Аз дори не плувах, човек. Ела. М? Там има прасе. Видях го преди малко. Мале, щупих си краката. Чулит? Нещо. Не. Аз щупих краката. Аз ще убия прасето, което бяга. От кога прасетата усещат, че ще ги убиват? Къде отиде са?
Май. Няма ли видео? Не. Не искам тази. Не искам. Ай, бе! Къде изчезна? За тебе съм. Ела, Къде? да търсим нещо. Добре, ще живее в дупка. Допка. Не. Що? Не искам в този байон. Намерих друг, който е чист. Такъв. Става такъв. Не. Много е равен, бе, брат. Искаш тук да не е къщата? Да. Ок. Може ли аз да съм миньора? Моля. Моля. Добре. Аз съм миньор. Следваш ли ма? Yes. Ще чупим дърва. Аз влезнах тук в някаква мина, А пък аз се прескочи. която няма нищо. Чакай! Много ми бъгват, че се въртя като пумпа. Ти пропускаш мини. Ама аз всички че ги скачам. Хубаво, ама ще проверим тези мини, когато си намерим кой и направим торчове. Колко дърво има, бе? Не знам. Повече от 10. Не е обработено. Фак. Какво направи? Слонът на включване. Там. На режим запазване на батерията. Имам 12. О, си чупя! Абе не е бяло! Ама! Аз не искам да чупя бяло, то се бъгва! Виж го! Не може. Окей, не бяло, ама то почна да се чупи бяло. Нали ми излязаха някакви реклами, после. Абе, Само. да. Зато и чупих. Уау! Мутирало дърво! Тука. То не е мутирало. Да. Моето е мутирало. Да, защото е много. Защото има много дърва. Нали? Малък. Колко дърво имаш? Не знам, няма къде да си влизам в инвентара. Намери си ябълчица. Аз не. Ама имам 28 дърво. Fuck you, крава, ще бия в газу. Ой, ай, бе! Бързо прави къща, защото се стъмва, брат. Къде са катери са там? Не прави печка, ако искаш. Аз имам печка. Обработи дървото. Чакай. Аз си чупя бял, за да имам за нещо. Нали ми трябва да стои бял, защото... нали за... Аз имам... Все пак бялото ми трябва, за да се направят пръчки и нещо. О, направи някъде тук къщата, защото има вода. Гледай колко много дърво имам. Тук има река. Или да... Ами има река. Просто вода има. Не знам за тебе, ама аз... Каква ще е къщата? Ами, не знам. Какво търсиш? Абе, направи сега набързо една барака и... после си... Няма. Наглите, аз ще ги правя. Не знам за тебе, ама аз имам 2 ябълки. Ако искаш да дам едната. Фак, падна.
Чакай малко, тук има друга поляна. Аз стигам на нея, чакай тук. Включили ли са чудовищата? Защото Не. не виждам зомбите. Ти къде отиваш, бе? Не, тук обикалям. Влез в тази мина. Добре. Ама първо ще трябва да намерим кол, защото нали да я осветяваме, после ще влезем в нея. Аз ще виждаме на тебе. Как? Добре. Колко необработено дърво имаш? Май 0. Нали? Познах ли? Що садна, нещо сана. Не знам, за тебе ама аз имам цял стак черни дърво. Не черно, а такова виж. И продължавам да събирам. Павеле, можеш да взимаш бяло дърво само за пръчки, ама за друго не трябва. Стаки... И аз имам черно дърво 5. Стаки 6 имам. Готина ли е къщата? Да. Прави като Magic Survival на знака. И чао хора,